Мярка 9 касае финансирането на административните разходи на фермерите, които правят организации с стопанска цел. Когато нямаме такава мярка, отворена мярка, на практика всички разходи в първите години са за сметка на инициаторите на такъв тип организация. А както знаем, в първите години там почти не може да очакваме възвръщаемост на вложените средства. В първите 1-2-3 години. А средствата за малкия фермер са много големи. А ние в момента трудно си издържаме семейства, трудно си издържаме бизнеса. Ако трябва да правим нов бизнес, на практика не би могло да се случи. А когато имаме една отворена мярка, когато имаме някаква визия напред, нали, и част от самите разходи за административни разходи, не касае други разходи, да бъдат според регламента на Европейския съюз поети от на мярка 9, то мисля, че това ще даде така доста сериозен тласък на такъв тип организации. А ние сме контактували с други държави, при тях реализирането на продукцията извън такива организации немислимо. Те просто не знаят как ние работим без такива организации. В България има възможност финансова, законодателна и всякаква, но това нещо би, според мен, би дал така доста голям тласък на създаването на такъв тип организации предизвестността на отварянето на такъв тип мерки. Защото с всички специалисти от Министерството на земеделието, с които сме разговаряли, те твърдят, че да, такава мярка има, да, такава мярка ще бъде отворена, но кога, ние не знаем. Тя действа в рамките на първите 5 години от създаването на такъв тип сдружение и ако тя бъде отворена в четвъртата година, то ще бъдат получени някакви минимални средства, които няма смисъл въобще да се кандидатства за тях. И би било добре всяка една организация, която е създадена сега, да може автоматично за нея да се отвори мярка 9 и тя да си влезе, да си кандидатства и да си взема средства по тази мярка. Мисля, че там нещата ще бъдат много, може би в много голяма степен ще бъде ускорено развитието, създаването на такива организации.